Мислите, че домовете за деца вече са минало? Че деинституционализацията е приключила и всичко е наред? Не. Историята е много по-сложна. В един августовски следобед авторката на статията Евгения Тонева посещава дом, който уж отдавна е закрит. В двора му тичат деца. Те се катерят по оградата, търсят внимание, протягат ръце към Евгения. Поведение, което специалистите твърде добре познават. Симптоми на хроничната липса на внимание. Децата, които израстват в домове, често имат забавяне в развитието, психически проблеми, усещане за ниска собствена стойност и неувереност за бъдещето. Това е резултат от години живот в иерархична, затворена среда, в която те правят всичко в група, независимо от нуждите и желанията си. През 2010 година България прави голямо обещание – да закрие всички домове в рамките на 15 години. Стратегията е подкрепена от Европейския съюз и експерти с огромни ресурси и надежда. 15 години по-късно домовете официално са закрити. Без два – във Варна и Плевен, в които са настанени деца с сериозни увреждания. Промяната често е само на хартия. Над 3000 деца без родители живеят в тъй наречените центрове за настаняване от семейен тип. Близо 1/3 от децата са настанени в сгради на формално вече затворени домове или в непосредствена близост. Всяко от тях живее в тази без съмнение институционална среда и в сянката на стигмата за донското дете. Системата още носи белезите на стария модел. Целият анализ на Евгения Тонева може да прочетете на Тоест.bg.